Да. Чай да го настроим като хората за нашите зрители. Здравейте, уважаеми зрители. Какво става, машини? Тук сме в залата. Това беше Поливалент Арена, където съм купил целия свят. Защото аз съм хубав да нямам. Ей! И така. Общо взето, сега ще се разходим и ще ви покажем какво представлява това лудница. Да, т.е. мястото за нормалните хора. Решил съм да се разходя сред нормалните хора. Защото ние не сме от нормалните. Да. Ма който има пари е така, брат. Трябва да намерим цен зона, дойде да се видим къде се продават пинове. Да, сега търсиме къде се намират тези пинове. Има скапани тениски, уважаеми. Ето, вижте. Много тъпи тениски. Ние продължаваме. Оу, имаме розовия кът. Да, който е някаква страшна идиощина. Вижте. Боже господи. Чакай малко, брат. Тези да. Колко са красиви, ако знаят. Аз колко пари имам, брат. Да, Никола си хареса някакви момичета. Майко. Ние продължаваме напред. Не знам какво да кажа. Какво е това? Power Dior Characters. Някакъв 4G бред. А тук продават якета. О, това е... Вау! Вау! Вижте, уважаеми зрители, гледайте са. Това малко пинове. Има ли пинове? Не, да. Не си взех път. Искам да купа 100. Така, уважаеми зрители, това са всички такива ламерчета, където видяхте. Силвър едно. Не, шегувам се. Това са нормални хора като нас, които искат да си вземат пинове и ние сега си вземем пинове. Взима много яки случаи на Дота, бе, брат. Какво става? Искам само да ги видите, чакам. Това направо в ръката какво става. Ти ебате дискотеката правиш това, бе. Да. Така, мисията е успешна. Намерихме пиновете. Затова и останаме. Аре, спри се, бе! И така, уважаеми зрители... Само, че не е Дота 2. Само Дота не е! Само Дота не е! Чакай, ще ти асистирам. Асистирайте ми. Едно, две, три, 500, 600. Ще за целя... Е така, ще целя хора с пинове. Шегувам се. Тук ще щупих твърде много пари за скапаните пино. Твърде много пари. Твърде много пари. А само някакво бих чупил, майде.